Здравейте, приятели! Включвам се на 2 март, заради това, че много от вас ме питат, изпратиха ми съобщение с видеоклип на господин Костадин Костадинов, който вчера, необяснимо за мен, всъщност обяснимо и сега ще ви разкажа защо, обижда партия Меч, отнася се неуважително към мен и всъщност заявява това, че той никога не би се коалирал с Меч, за да търсим отстраняване на модела, който е завладял България. Изгледах клипа на господин Костадинов с голямо съжаление. Всъщност, този клип не е продиктуван от желанието на господин Костадинов. Той е продиктуван от зависимостите на господин Костадинов. Те са зависимости от политическа партия ГЕРБ, на която аз останах последния основен враг. Всички други бяха отстранени, купени, премахнати. Защо? Защото господин Костадинов е последния, поредния и последния политически субект, който е създаден или придобит, или овладян, за да обслужи модела на Борисов. И това е факт. 48-то, 49-то Народно събрание, Възраждане гласуват под диктовката на ГЕРБ. Болниците да не се провеждат обществени поръчки в частните болници за лекарства. Пеевски беше избран със съдействието на господин Костадинов. В 48-я парламент 80% съвпадение на гласуванията на ГЕРБ и господин Костадинов. Та вие видяхте, Десислава Атанасова ме диктуваше как да гласува и му заповядваше. Такива данни аз имам от депутати на Възраждане. Господин Костадинов, ще ви обясни защо напуснах ИТН. Аз съм учредител на Има такъв народ и повярвах, че Слави Трифонов не би се продал. Само че, точно това стана. Има такъв народ, в услуга на ГЕРБ и на модела на Борисов и Пеевски, свали правителството на Кирил Петков. След това, господин Костадинов, Кирил Петков ме излъга, че ще вкарва Борисов в затвора. Излъга и много други хора. Почти толкова, даже повече отколкото излъга Слави Трифонов. И аз станах партньор на промяната. След като ме излъга господин Костадинов, аз напуснах управляващата и в момента партия. Напуснах я, защото аз на маса с Борисов и Пеевски няма да седна, господин Костадинов, а вие сте там отдавна седнал. Напуснах ПП с записа и разкрих какви национални предатели са те. Та вие, господин Костадинов, ползвате този запис вече 9 месеца, че вашата риторика е изцяло базирана на посолствата и посолството и службите и всичко свързано с този запис. Защо да съм предател? Напротив, аз съм последователен. Аз бях на протестите, аз изрязах кантората. Аз се лиших от лично време за семейството, родителите си, за да отстранява модела на Борисов и Пеевски, господин Костадинов. А вие сте част от този модел. Това го виждат всички симпатизанти на Възраждане. Вие помагате на ГЕРБ. Бях оставил вратата за Възраждане отворена. Умишлено никога не съм ви коментирал лично, не съм си позволявал да ви обиждам. А вие се подигравате на Меч. Морал, единство, чест са думите, господин Костадинов, които липсват в българското общество и много в българската политика. Та този Меч, който е символ и нашето лого, е меча на Ханко Брат. Вие сте историк. Нашето лого е печата на Ханко Брат от Стара Велика България. Защо да е смешно? Кое му е смешното? Никога не съм си позволявал да ви наричам с епитети, с цинизми и с вашите прякори, защото вие сте лидер на политическа партия. Но днес, господин Костадинов, по-скоро вчера, вие затваряте вратата към бъдещия най-силен политически субект в България. Защото за разлика от вас, който сте много слаб лидер, който аз всъщност не знам от какво разбирате, защото вие сте историк и сте бил директор на един музей. Не знам наистина вие от какво разбирате. От вашите думи от трибуната, пред медиите, по интервютата, аз чувам само жлъч, обиди, омраза, ксенофобия, расизъм. Но никога срещу ГЕРБ. И много малко срещу ДПС. При нас, господин Костадинов, в Меч, аз искам да дам шанс на българите, заедно с мен, да намерим тези хора на местно и национално ниво, с които да премахнем модела на Борисов и Пеевски. С които заедно да управляваме България. Та вие, господин Костадинов, вчера разбрах, прибирате 2/3 на вашите депутати. Това са по 3-4 хиляди лева на месец. И то по много грозен начин. Карате ги те да си ги изтеглят и да ви ги връщат. Ако това е вярно, господин Костадинов, вие сте един крадец. Ако е вярно слуховете, които чуваме за начина за разходване на вашата субсидия, вие сте в политиката само за пари. Та вчера разбираме, че вие сте си платил къщата предсрочно. Господин Костадинов, за разлика от вас, аз имам възможности преди политиката. Аз съм в политиката в търсене на справедливост. Аз искам да въдворя справедливост в България. Завладяната ни съдебна система, да няма нотариуси, да няма пепи еврота, да няма рекетьори, които тормозят хората. Но на комисията за нотариуса, господин Костадинов, вашите двама депутати под ваша диктовка изпълняваха поръчки на ГЕРБ. Отново. Защитаваха модела.
Как вие, господин Костадинов, смятате да управлявате? Никога няма да управлявате. Вие избутвате всичко от пътя си с цел да бъдете една контролирана опозиция. Това ви устройва вас лично, но това не устройва българските граждани. Това го виждат вашите народни представители. Те трима-четирима от тях ми звънят, искат да стават част от меч. Те са на не повече от 4-5 метра от вас. Те ми разказват какво представлявате вие, господин Костадинов. Как ви подават законопроекти от ГЕРБ. Тайно. И как минават тези законопроекти. Единствените, които ви минават. Господин Костадинов, вие може да се коалирате само и единствено с ГЕРБ. С никой друг. Вие вчера затворихте вратата към нас. Да не мислите, че БСП не знаят какво представлявате? Вие ще се коалирате само с ГЕРБ и си има такъв народ, с който сте си лика-прилика. Вие сте председател на деструктивен субект в българската политика, който не е създаден за да управлява, а за да крепи режима. Аз, господин Костадинов, съм независим. Мога да правя каквото реша. Световни рекорди мога да направя, ако трябва, в името на българския народ. Разбирате ли? Там е разликата между нас. Аз не съм ксенофоб, расист, аз искам българи, турци, цигани, патриоти, либерали, консерватори, всички да се обединим, за да отстраним един модел, който унищожава България, корупционния модел на ГЕРБ. А вие сте в политиката, за да забогатеете. Мислих си, че сега, като сте понаправили някой лев, ще се еманципирате от зависимостите си, господин Костадинов, но вие не можете. И колкото и да говорите от тук нататък, каквото и да казвате, Възраждане се разпада, господин Костадинов. И аз го виждам. Оставете тримата, които ви напуснаха. Та има 7-8 вътре, които искат да ви напуснат. Та по структури, по места, където обикалям цяла България, ние приемаме ваши членове, разочаровани от вас, областни координатори ваши, разочаровани от вас, лично от вас, защото вие се държите не като лидер, а като деспот. Господин Костадинов. Така че, това, което стана на местните избори, вие ще го усетите на национални избори. Аз знам, че много ви е страх от меч. Трябва да ви е страх, защото меч е пробългарска партия. Наистина патриотична. А вие сте патерица на ГЕРБ, в услуга на Митрофанова, която нищо не можа да свърши, нито в Народното събрание. Нищо. Вие съществувате просто за да пазите статуквото. Аз като министър, господин Костадинов, никога не съм бил министър на Кирил Петков, бях министър от Има такъв народ. Най-уважаваният министър, толкова корупционни гербаджи изчегъртах от Министерство на спорта и свързаните структури, колкото вие няма да може да обслужите през цялото си съществуване в политическия живот. Няма да ви обиждам, със съжаление правя този запис, но истината е, уважаеми приятели от Възраждане, членове симпатизанти, народни представители, време е да напуснете господин Костадинов. С него вие нямате никакво политическо бъдеще, него не го интересува България. Не го интересува личното му забогатяване. Надявам се да го постигне и да придобие душевното спокойствие той, за да се махне от политиката. Ако не го направи, ние с вас заедно и меч трябва да постигнем това, за което се борим вече много години. Благодаря ви, да живее България и утре ще се видим на Шипка на 3 март.